Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате хора, днес играем с Литерио, завръщаме се. Да видим днес какво ще направим и искам, докато играя сега от началото малко, да ви обясня за хората, които не знаят и които не са дошли на стрима вчера и не са разбрали защо стримта нямаше на GTA. Вчера имахме толкова удар и горе-долу като цяло системата ми се повреди. Наложи се да си преинсталирам компютъра и в момента нямам нито една игра, освен Minecraft. В момента се сваля GTA, вие не виждате, защото аз съм сложил ей тук долу черни ленти. Иначе, щяхте да видите как в момента се тегли GTA. Та, ще се опитам, надявам се, дутре да се свали. Защото играта се тегли изключително бавно, не знам защо Rockstar вече сървърите са им толкова бавни, че играта просто се сваля 1000 години. И оставих го цяла нощ да работи компютъра с надеждата да се е свалила до стените. Той пък се включи в спящ режим и се, нали, знаете какво става. Един вид спира да работи почти. И fuck my life, как забравих да го изключа това? Играта не се е свалила все още, иначе щях сега да кача в 3 часа на GTA, обаче аз какво да направя, че забравих да го таком. Изобщо нямах си ни идея, че така ще стане. Но все тая, не се тревожете. Възможно най-скоро, надявам се утре сутрин вече да си започнем с GTA. И така лека полека ще започвам да връщам игрите. Плюс трябва да си възстановя доста голяма част от софтуера, защото в момента единствените програми за снимане са ми OBS, даже защото казах множествено число, като е само една. Обработвам с Camtasia в момента, защото и това нямам. И така, сега дайте да си продължим с Литериото и да видим какво ще направим днес. О май гад, тук що се спаунах? А! What the fuck, ема тъпя късмет. Охохохохохох, зави ми за свят. Добре. Някой от тия ще се прецака май. Някой от тия не. Никой. Е, жалко. Олелелелеле, не, баре. Оу, да. Най-накрая. Малко късмети ние диваме. Е, все още обаче сме под 1000. Ау, станахме над 1000. Супер. Джери! Ай са. Фак, няма да успея да го прецакам. Не, брат, не! Не! А, така, заклещихте! Заклещихте! Ха-ха-ха! Чакайте, че... А, не, брат! Брат, забрави мене да фащаш! Забрави! Няма да ти позволя! Мога да ядеш, обаче няма да ти дам. Брат, ти яв... Оф, добре, не си явка. Омага, хора! Тук някакъв голям умря! Yes! Ааа, пукни се! Yes. Не. О. Добре. Тук извадихме огромен късмет. Омага, не. А така. Хора, вижте какво стана. Тук се издумкаха, направиха катастрофа. Е, жълтурко. Ох, да те факам бе, то. Айде, защото си много алчен. Айде. А така. Дайте на дебеля. Мале, само за няколко секунди станах по-голям от предния път. 4000! Ей, така се прави. Но трябва да имате и малко късмет, защото... Дайте то да го затворим. Е, избяга ми. Не, също не избягал. Чекайте, имам късмет, имам шанс. Не, усети се, че го затварям. Оф, ама... DPI на мишката в момента ми е изключително висок и... много бързо се движи, което ме затруднява, защото... В момента даже не е нужда да си отмествам ръката. Не колко съм зле. Еми хората, тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставете ми коментар и разбирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!